Песни, които този път ни говорят за нашата любов към Бога. Друг път пеем за Неговата любов към нас, но този път е за нашата любов към Него. И това всъщност е и контекста на проповедта, която ще разгледаме. Ще ви помоля да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетеме, може би, едни от най-любимите или известни стихове в Библията. Аз познавам хора, които ми казват, че те друго не четат, само това се четат всеки ден. Викам, ти си най-много за окайване, но нека да си ги прочетеме. Римляни, глава 8, стих 28. Но знаем, че всичко съдейства за доброто на тези, които обичат Бога, които са призовани според Неговото намерение. Защото които предузна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на Неговия син, за да бъде той първороден между много братя. А които предопредели, тях и призова, а които призова, тях и оправда, а които оправда, тях и прослави. Може да седнете, да бъде благословено Божието Слово. Трябва да знаем, че тези стихове особено, нека си признаем, най-много знаем на Исус 28 стих. Всичко съдейства за доброто на тия, които обичат Бога, които са призвани според Неговото намерение. Останалата част много-много не на интересува. Обаче искам да ви кажа, че този стих не е спуснат от небето, само този стих. Той е част от една глава, която е част от една книга, която е част от една колекция от книги, която ние наричаме Новия Завет, която е част от книгата на книгите, Библията. Та това е малък стих, който е част от огромната, прекрасна Божия история на спасението на света. Ще се фокусираме върху глава 8. Ако си спомнете, тая глава почва по уникален начин. Няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса и завършва, че нищо не може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус. Началото на твоето и моето окоръжение и края на твоето и моето уверение в Божията грижа е Исус Христос. Няма осъждение, ако си в Христос, и няма, нищо не може да те отлъчи от Божията любов, ако си в Исус Христос. И това е много важно да обърнем внимание, мили приятели, защото въз основа на този 28 стих има така наречените богословите, ги наричат в семинарията, така ги наричаха, безнадежни оптимисти. Каквото и да стане, той не се притеснява, то ще се оправи. Що? Ми всичко съдейства за доброто на всичко съдейства за доброто. Всичко съдейства за доброто. Всичко съдейства за доброто. Има ли сте момент, когато минавате през трудности и си казвате, то всичко ще се оправи, всичко съдейства за доброто. Да, ама в Библията знаем, че не всеки път всичко съдейства за доброто. И ще обърнем внимание и на тая част от историята. Но важно е отново да намерим контекста, къде са сложени тези стихове. До този момент апостол Павел ни казва, че Бог е направил за нас нещо чрез жертвата на Исус Христос. Христос е платил нещо, което никой не може да плати. И Бог няма да изисква нито ти, нито аз да плащаме втори път за това, което Исус е платил. Няма никакво осъждение за ония, които са в Христос Исус. Това е много важно да го осъзнаем. Толкова е силна, толкова е велика жертвата на нашия Господ и Спасител. Втората част на 8 глава, което ни казва, е, че Господ, освен че направи нещо за нас чрез Исус Христос, заплатата за нашето спасение, откупа, Исус го е платил, ние сме откупени. Второто, което ни казва, е, че Бог прави нещо вътре в нас. И това е делото на Божия Святи Дух. И този Божий Святи Дух идва в нас и ни уверява, че ние сме Божии деца и много повече ние сме Божии синове и дъщери. И тази увереност създава един богоугоден рефлекс в нас, в който ние викаме на Бог Ава, Отче или Татко. До този момент ние сме се страхували от Него, защото сме знаели нашето окаяно състояние. Осъзнавали сме, че връзката ни с Бог, ако се основе на нашата праведност, е свършила.
И сме викали, сме чели закона и сме чели правилата и то ни е мачкало и ни е унищожало, защото няма, никой не може да достигне тази праведност. Защо? Проблема не е физически. Проблема е духовен, който има физически измерения. Грехът е духовен проблем с физически измерения. Трябва да знаем, че да убиеш, да крадеш, да лъжеш не е грях, и тук слушайте внимателно, моля ви, мили брати и сестри, то е следствие на греха. Думата грях означава да пропуснеш целта. Директно преведена от гръцки. Когато ти пропуснеш целта на твоя живот, идва убийство, лъжене, крадене и всички тия неща, които ние знаем, че са грехове. Но те са следствие от нещо, което се е объркало. Ако сте гледали филми с военни и там, където има снайперисти, предполагам, знаете, че снайпера, ако се отклони 1 сантиметър от мястото, където е стрелеца, може долу да даде разлика в разстоянието над 2 метра. Зависимост колко е разстоянието. Ако ти и аз съвсем леко сме се, нали, в наши умни винаги сме леко съгрешили. Ние леко сме се отделили от Господа. Ние сме много внимателни, много леко. Даже някои от нас ме питат, някои от вас ме питат, докъде мога да стигна и вече ще е грях. Ами ако питаш този въпрос, ти вече си съгрешил. И съвсем леко, ако се отклониме, ако използваме фразата, която всеки обича да използва, всъщност накрая целта ние сме я пропуснали тотално. Та всички тия неща са вторични, те са продукт на това, че ти и аз сме се отклонили от Господа. Та едно невероятно окуражение ние имаме в тия стихове. Няма осъждение за тебе и за мене. Бог е дал Святия си Дух, чрез който ти започваш да живееш не по плътта, а започваш да живееш по духа. И когато живееш по духа, има една невероятна връзка между тебе и Бог, в която ти имаш привилегията първо да научиш, че си Божие дете, Божий син, Божия дъщеря, след това да научиш, че Бог ти е татко. И може да викаш към Него, татко, тате, отче. Можеш от цялото си сърце да говориш. И текста също ни казва, че през това цялото време ние и страдаме, както Христос страда. Спомнете си фразата, ако сме възкресени с Него или ако се прославим с Него, ще страдаме също с Него. В лицето на страданията Бог и там не наоставя. В лицето на страданията Божий Святи Дух идва и помага в нашата немощ. Спомнете ли си по-миналата сряда каква беше нашата немощ? Тя беше безпомощ. Не е просто не мога да се моля, не е просто не мога, Господи, ела ми помогни, ами е не мога и не зная. Това е безпомощност в безпомощното ни състояние. Пълна окаяност. Павел казва, окаян аз човек. В Филипяни казва, когато Исус дойде, той ще измени моето, спомните ли си каква фраза използва за тялото ни? Унизено тяло и ще го направи славно като неговото. Та наистина ние сме окаяни и в нашата окаяност, в нашето безсилие отново идва Святия Дух, който ходатайства за нас пред Отец. Има моменти в нашия живот, когато си казваме, Господи, благодаря ти, че минах през това нещо. И за нас усещаме, че както сме излезли, отново влизаме в следващия епизод или следващия сезон на нашите изпитания. Ти си казваш, Господи, аз не искам да се връщам към нещо, от което току-що излязах. Защото, Господи, не аз излязах, ами ти ми помогна да изляза. Твоя Святи Дух беше там, когато аз не знаех за какво да се моля, не знаех и как да се моля. Твоя Святия Дух свързваше моето сърце с Твоето сърце и изказваше една молитва, която е 100% по Божия воля. И дори в страданията имаме тази утеха. И сега чак стигаме до тези любими стихове за всеки един от нас. И нека да разбием малко тези стихове. Първият текст, първата част на 28 стих казва, но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога. Въпросът, който трябва да се зададем е, откъде знаем? Откъде го знаем това нещо? Между другото, в гръцкия, ако се чете, има възможност
Този, който извършва действието, съдейства всъщност да е Святия Дух. Което означава, че Бог започва да работи нещо уникално в нас чрез Святия си Дух, т.е. ние виждаме Троицата в действие. Отец казва какво да се прави, Сина изработва това нещо, Святия Дух го продължава в нашия живот и разбираме, че всичко съдейства за добро на тия, които обичат Бога. И всъщност правилното четене на текста би означало, че Бог съдейства всичко за добро на онези, които го обичат. Не е безлично всичко съдейства за добро. Бог съдейства всичко за добро за онези, които го обичат. И не знам, моля ви, препрочитайте си глава 8. Препрочитайте се, за да можем да свържем точките, които апостол Павел казва. Та до сега той казва, ние имаме увереност в Бог, че всичко, което става в нашия живот, той го прави да съдейства за наше добро. Което означава, че тук започваме да говорим за нещо друго. За Божият контрол, за Божията промисъл, за Божията предвечна мъдрост, за Божият суверенитет, ако искате малко по-чужда дума. Но както един цар е суверенен, контролира всичко, така Бог е царя на Вселената и той контролира всичко. И този текст ни казва точно тази част, че Бог контролира. Колко неща Бог контролира според този текст? Всичко. Обикновено този текст го свързваме с моментите на страдание. Нали, като мина престои страдание, като мина престои изпитание, той Господ накрая ще го направи да стане добро, но текста ни казва, че за всичко абсолютно няма нищо в този свят, което да е извън Божия контрол. И това, мили братя и сестри, ние трябва да го осъзнаем. И докато се подготвях, си казвам, може би е хубаво да си направим в ума един ковчег и в него да положим всичките си съмнения, всичките си притеснения и липса на увереност в Господа. И чрез 8 глава да почнем да заковаваме пирон след пирон след пирон, защото в този текст ни се казва, че всесилния, всеможещия, всевиждащия, всезнаещия Бог нищо не позволява да бъде извън Неговия контрол и нищо, което става с тебе и с мене, не е филтрирано през Него. Бог ни казва един ден, ама това не трябваше да стане в живота на Еми, примерно. Ма как се случи тая работа? Няма такова нещо. Всичко той контролира. Чуйте Ефесяни 1, 11 стих, страхотен стих. Бог, който действа във всичко по решението на своята воля. Описва величието на Христос и това Господ, което е направил в нашия живот, но отговори точно за тая част, която искам да наблегнем. Че всичко, което става, е по Божия воля, е по Божий промисъл, Неговата предвечна мъдрост. Нищо не става, което ние да не можем да разбереме. И този текст става най-мил за нас, както споменахме, когато сме в проблеми. Когато минаваме в най-трудните моменти, когато казваме всичко съдейства, почваме да измерваме злото, което може да се случи в нашия живот. Извинявайте. И въпросът иска да ви опитам, кое е най-голямото зло, което е станало на тая планета, на тая вселена? Някой знае ли? Греха. Добре, греха. Друго? Ще го празнуваме след, може би, около месец. Преди Възкресение. Смъртта. Разпъването на Божия син. Искам сега да ви питам, кое е най-доброто нещо, което е станало в тая вселена? Възкресението на нашия Господ Исус Христос. Разпъването на Христос е най-лошото, което е станало и най-доброто нещо, което е станало. Та, когато Павел говори, че всичко съдейства за добро, Павел няма предвид моментите, когато аз се разболея, ударя се, блъсна се, щупя си крака, щупя си главата и тия работи. Той говори за нещо много по-велико, защото твоята е моята връзка с Бог. Твоята е моята увереност в Бог.
не е основана на това дали аз като сълдаря се изцерявам или като се разболя изцерявам. Тя е основана според апостол Павел, според Библията, на това, което Бог е направил за нас в Исус Христос. Отново ще го повторя. Много е важно да го осъзнаем. Добрината на Бог към нас, Божия промисъл, Божията увереността, която Бог дава в твоя и в моя живот, не е това, че когато се разболея, се оправям, или когато се ударя, се изцерявам, или тия неща, или когато се помоля, всичко ми се случва. А най-голямата увереност в Божията грижа за нас ние намираме в примера на Исус Христос. За нас Бог даде Сина Си. Накрая на 8 глава апостол Павел точно това ще се опита да го набие много силно. И ще каже, ако Той даде Своя единствен Син, как няма да ни подари абсолютно всичко друго заедно с Него? Та делото на кръста е най-голямата утеха за тебе и за мене. Колкото повече четем Библията, единственото, което трябва да ни се покаже, е Христос разпънат за твоя и за моя грях. Това ще те смири, това ще те окуражи, това ще ти покаже отново и отново степента на Божията любов и грижа към нас. Между другото, това е нещото, за което апостол Петър проповядва в първата си проповед. Деяния 2 глава. Апостол Петър говореше за тия, които разпъват Исус, че са нечестиви. И накрая казва, че всъщност всичко това става за Божия слава. Спомняте ли си кой беше Петър по отношение на страданията на Исус? Той каза, няма да страдаш. Спомняте ли си? Исус тръгна да им споделя, че ще бъде убит, ще бъде това. И Петър го събра така настрани и му каза, така няма да говориш, ние тук всичко сме оставили само да ти следваме. Как така ще умираш? Исус му каза, зад мене Сатано, ти не мислиш с Божиите мисли, ти мислиш с човешките. По-нататък, когато Исус каза, всички ще ме предадете, помните ли Петър? И всички да те предадат, аз няма да те предам. Исус му каза, между другото, ти ще се изложиш най-много от всички. И Петър, само няколко седмици след разпятието и възкресението, в тая невероятна проповед в Деяния 2 глава, казва следното, че всичко, което е станало, това е Деяния 2 глава, 23 стих, според определената Божия воля и предузнание, вие разпънахте и убихте чрез ръката на беззаконници. И точно това е частта, която казахме и преди малко. Най-голямото зло на този свят е станало чрез беззаконници, нечестивци. И се оказва, че всичко това по някакъв начин става част от Божия най-велик план за твоето и моето спасение. И затова Павел казва, но знаем, че всичко съдейства за доброто. И това е една огромна увереност за тебе и за мене, защото ние постоянно преминаваме през трудности. Постоянно има някой, който ни се подиграва, някой, който говори за нас, поради факта, че ние сме християни. В такива моменти имайте пълната свобода да се помолите на Бог с думите и да му кажете, Господи, остави ги, татко, да ми се подиграват. Аз знам, че ти ще съдействаш за добро. За моето добро. И примери можем много да дадем. Когато сме били атакувани заради вярата, когато сме били презирани заради вярата, когато сме били унижавани заради вярата, накрая Господ е правил най-великите си дела в твоя и в моя живот. Оказва се, че най-голямото зло става инструмент в Божиите ръце за постигане на Неговите цели. И това, мери приятели, е малко неестествено обещание, което ни дава Словото. Всичко съдейства за доброто на тия, които обичат Бога. Докато се подготвях и гледах как един пианист преподава уроци по пиано. Не се уча, просто ми беше интересно. И той натиска и почва. До и натиска, ама той стига до момент, когато почва да те дразни. И мина така при всички ноти една по една. И знаете, като натискаш само една нота, почва да дразни ушите. И накрая казва, нека ви покажа какво става, когато събереш всички ноти. И направи една невероятна мелодия. Си казвам, Господи, това е уникално нещо. Художника прави същото.
Не взима само един цвят, защото с един цвят не можеш да нарисуваш слънцето, луната, дърветата и тревата, освен ако не си 2-годишен. Но ти използваш абсолютно всички възможни цветове, които ги има, и правиш нещо невероятно. Ами един часовникар, тия старите механичните часовници, ние имахме такъв в къщи, отваряли сте отзад да видите, аз го щупих, затова можах да го отворя, отваряли сте отзад да видите колко зъбни колелета има. И някой се върти в една посока, друго се върти в противоположната посока и моя ум не можеше да схване как така това нещо накрая показва времето по правилния начин, показва деня по правилния начин. И си казвам, ако Господ, който създаде пианиста, художника и часовникаря, с тая сложност на техните произведения, колко повече, когато той започне да сглобява зъбните колела на твоя и на моя живот. В мой ум ще е пълна мъгла. В неговия ум ще е един невероятно, прецизно, тик-такъщ часовник, който върви по неговото време, а не по твоето и по моето време. Затова казваме, че всичко съдейства за добро. Всяко нещо в твой и в моя живот, предадени на Бога, се случва в точното определено време. И това е една невероятна новина, че Бог не ни е изтървал. Ние не сме случайност. Нещата, през които ние минаваме, Бог ги назначава да служат в нашия живот, за наше добро. Обаче има едно огромно условие, което намираме в този текст, върху което няма как да го пропуснем. За кое е това велико обещание? За онези, които обичат Бога. Ако ние сме от тия, както казахме, безпомощни оптимисти, които казваме, накрая всичко се оправи, накрая всичко се оправи, искам да ви кажем, мили приятели, че не за всички всичко ще се оправи. Спомнете ли си Юда Искариотски? Сам Господ Исус каза, че за него не се оправя накрая, не е добро накрая. Ами Лазар и богаташа, за Лазар всичко се оправи, но за богаташа не се оправи. Имаме много примери. Хората се изправят пред Исус в деня на големия съд. Исус казва на едни, не те познавам. Но той казва, аз правих това. Исус казва, човече, не те познавам. Има някои, които правиха много велики неща и му казваха, в Твое име, Исус казва, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Което е много странно, много плашещо. Има хора, които могат да вършат велики дела в Божието име, но начина им на живот да бъде такъв, че накрая Бог да каже, няма да е добре за тебе. И пример, след пример, след пример, и в този свят, но по-опасното е в идещия век. Нещата да не съдействат за твое добро, а напротив, за твое зло. И това е важно да обърнем внимание на този текст, мили приятели. Как ние знаем, че обичаме Бога? Текста ни казва, понеже сме призовани според Неговото намерение. И тук е важно да обърнем внимание за нещо, когато говорим всичко съдейства за добро, защото надали, когато казва всичко съдейства за добро, първата ни мисъл е Исус Христос и кръста, и как кръста стана най-голямото зло, но накрая Господ изработи най-голямото добро чрез него. Ние обикновено го свързваме с нашия си живот. Сега ме излъгаха, ама накрая всичко ще бъде добро, нали? Битовизми, такива работи. Искам да ви кажа, мили приятели, че в този текст ни се казва, че има едно конкретно добро, което Господ извършва за ония, които го обичат, и за тия, които са призвани според неговото намерение. Не е доброто, което ти и аз искаме. Искам да ви го кажа това. Не е доброто, което ти и аз си мислим. Ние всъщност нямаме капацитета да осъзнаем кое е добро за нас. Първото е, нямаме опит. Някой ще каже, нямаме опит. Някой, ако живее 90 години, това е 90 години опит. Само 90 години опит ли са?
И това е опит само в твоя живот. Ти не си бил в обувките на друг човек. А Бог работи с всеки живот по различен начин. С всеки човек Бог работи по различен начин. Така че не може да очакваме, че моето и твоето разбиране за начина, по който Бог работи в моя живот, трябва да бъде абсолютно същия за начина, по който Бог работи в твоя или в живота на някой друг. Това го виждаме в Библията постоянно, постоянно, постоянно. Някой повярва изведнъж, променя си живота му, друг му трябва много време, много битки, през които да стигне до момента. Яков, един такъв пример. Колко Господ го прекарва през иглени уши или през какви ли не неща. За всеки е различно. Ние имаме такива фрази. Не питай старило, питай пътило. Като си мислим, че опита в този живот е достатъчен да определи кое е добро и кое не е добро. Само, че не е така. Доброто, за което става тук въпрос, е нещо много по-велико, от което ние сме си мислили или сме си представили в твоя и в моя живот. И обяснява стих 29. Защото, които предузна, тях и предопредели да бъдат, и това е доброто, съобразни с образа на Неговия син, за да бъде той първороден между много братя. Много интересно, че Бог не оставя да гадаем кое е доброто за тебе и за мене. Накрая на службата ще спеем една песен, където казва: в словото си Бог за мен добро е обещал. Ама доброто, което обещава, е това, за което говорим в момента. Не е, че ще си винаги здрав, не е, че ще си винаги успял, не е, че ще си известен, не е, че ще си номер едно. Всъщност, само на 3 часа или може би на 1 час с самолет от нас, християни умират, може би часове след като приемат Христос. Кое е това добро, което Бог е обещал за тия хора? Ние някой път, когато ни стане по-лек живота поради Божиите милости, изведнъж започваме да се възгордяваме. В случай, когато Господ ни подарява здраве повече от на другите хора, изведнъж почваме да се възгордяваме. В случай, когато нашите проблеми или финансово състояние станат малко по-добре от другите хора, изведнъж почваме да се възгордяваме и казваме: това е доброто, което Бог е обещал, доброто, което Бог е обещал, доброто, което Бог е обещал. Обаче 8 глава в този контекст ни казва, че доброто, което Бог е обещал, е да сме съобразни с Неговия син Исус Христос. Изпомняте ли си кое беше? Ако страдаме с Него, ще бъдем прославени с Него. Страданието не липсва в живота на никой, който е Божий. Не липсва. Страдание заради вяра, страдание по всякакъв възможен начин. Та, какво казва апостол Павел? Бог прави едно семейство. И това семейство се върти около Неговия син. И всеки един нов член на това семейство има едно добро, което му ще случи, една невероятна привилегия, тя е да бъде съобразен с образа на Неговия син. Не знам дали можем да го осъзнаем това, не знам дали това всъщност ви носи радост. Аз от това най-много се притеснявам. Защото здравето ми такова, парите ми такова, в семейството имам проблеми, това имам, не ми се случва. Къде е доброто? При християнството най-доброто тепърва предстои. Свят без грях, свят без мъка, свят без сълзи, свят, където ще гледаме Неговото лице, ще бъдем в Неговата слава, ще бъдем на Неговата маса не като слуги, а като синове и дъщери и като невеста. Това е най-доброто за нас. И молитвата ми за всеки един от нас е да можем да осъзнаем това величие, което Бог дава за всеки един от нас чрез своята си добрина, в Исус Христос и в Святия Дух, който изработва всичко това в тебе и в мене. Сега ние сме Божии синове и дъщери.
И в нас, чрез делото на Святия Дух, е вроден рефлекса да наричаме Бог Ава, Татко. И не само това, но текста ни казва, че ние ще бъдем и наследници, и сънаследници с Исус Христос, нашия Господ и Спасител. И всичко това се на единствена велика цел, която е да сме съобразни с образа на Неговия Син. Което означава, че това величие, което ни очаква, под повърхността на това величие, на тая слава, която ни очаква, има трудности, има изпитания, има битки, има съмнения, има скърби, има сълзи, има гонения, има унижения. Като всяко едно от тези неща, Господ го е назначил да съдейства за доброто на тебе, който обичаш Бога. И кое е това добро? Да бъдеш съобразен с Неговия Син. Не да ти се изпълнят всички молитви. Не каквото си пожелаеш да ти се случи. Не да си изцерен от всяква болест. Той Бог това го дава, защото е добър, но главната му, основната цел е да си съобразен с Неговия Син. Какво означава да бъдем съобразни с образа на Неговия Син? Искам да ви прочита един стих от Евреи. По време на земния си живот, това е Евреи 5 глава, Исус със силен вик и сълзи отправи молитви и молби към Бога, който можеше да го спаси от смърт, и като бе послушан поради благоговението си, и вижте какво обяснение дава, макар и да е син, пак се научи на послушание от това, което пострада. И като се усъвършенства, стана причина за вечно спасение на всички, които са му послушни. И тук текста ни казва, че Исус е бил несъвършен, той трябва да се усъвършенства, но той започва абсолютно да изпитва какво е в твоята и в моята природа. Примерно, когато дявола каза на Исус, когато Исус огладня, спомняте ли си изкушенията в пустинята? Ето камъни, направи си хляб и яш. Защо Исус не го направи? Защото трябваше във всичко да състрадава с тебе и с мене. А ако аз не мога да правя от камъните хляб, Господ Исус се ограничи да не прави от камъните хляб. Защо? За да може да състрадава с всичко в мене. Във всяка една част. Да може да осъзнае нашата слабост. Евреи това казва, макар и да е син, пак се научи на послушание от това, което пострада. Когато бях в тенис отбора, всъщност в баскетболния отбор на университета, треньора имаше син. И там баскетбол в Америка е голямо нещо. Ти си най-голямата звезда на университета, ако играеш баскетбол, особено ако си син на треньора. И синът беше доста добър. В смисъл, не беше някакъв глезлио. Обаче, когато треньора пътуваше за някой матч, отбора пътуваше с автобус, треньора пътуваше с самолет. Познайте къде беше сина му. В автобуса. Защо? Макар и да е син, той трябваше да изпита теготите и начина на живот на останалата част от отбора. Защо? За да може да състрадава с отбора. Това е красотата, величието на това да ние да сме съобразни с Неговия Син. И това означава нещо друго. Единственото в твой и в моя живот, което ще остане, е това, което прилича на Христос в твоя и в моя живот. Друго няма да остане. Божията цел е една за тебе и за мене. Да си съобразен с Неговия Син. И Бог го работи това, обаче чрез проблемите. Както един диамант. Когато го извадиш, той е като камък. Той няма никаква форма. Обаче целта на този, който обработва диаманта, е диаманта да има определена форма, в която той трябва да има. Нали така? И почва яко биене. Диаманта, знаете, един от най-трудните, най-твърдите минерали, които съществуват. Че с лазер ли, че с какво ли не, не знам всички неща, които са. Но много бой трябва, докато този диамант накрая започне да прилича на нещо. Ние знаете ли кое е нещо, което Господ иска ние да приличаме? Спомняте ли си в 6 глава
Бог каза, че има един образец на учение, към който ние сме се съгласили и го живеем този образец. И го изобразихме по този начин. Божията цел е кълъпа, който слага на Божието Слово в твой и в моят живот, като го вдигне да има Христовия образ в нас. Това е целта на когато ви караме да четем Словото, когато се окуражаваме в молитва, когато се окуражаваме да изучаваме, да задълбаваме, да пребъдваме в Словото. Това е кълъпа, той е образец на учение, който има на единствена цел. Да бъдем съобразни с Неговия Син, за да бъде Той първороден между всички братя. Забелязвали сте моменти, когато идват хора в църква, които не ги познавате? В неделя сте имали такива гости от Варна. Ако не ги познавате, но ако се загледате в децата и в родителите, веднага ще намерите сходни прилики. Усмихват се еднакво, реакции имат еднакви. Дори деца, които са осиновени, с течение на времето започват да придобиват характеристики, физически и психологически характеристики на своите родители. Та, мили братя и сестри, Библията казва, че ние сме родени в Божието семейство чрез Святия Дух. Това е нашето новорождение. И около нас е Божието присъствие. Присъствието на Неговия Син чрез Святия Дух, който е в нас. И Божията цел в твой и в моя живот е да ни направи повече и повече да приличаме на Господа. Забелязвали сте такъв момент, дори когато не говорим за семейна прилика, въпреки че при християнството говори за семейни взаимоотношения във връзката ни с Бога. Когато се съслоша група хора, неимоверно почваш да ставаш като тях. Павел дори предупреждава. Не се лъжете, лошите другари развалят добрите нрави. Когато пък сред добри хора, разбира се, се променяш. Затова окуражаваме да си идва на църква. Тук е мястото, където най-малко ще те наранят. Тук е мястото, където най-малко ще те осъдят. Тук е мястото, където, надяваме се, няма да те клюкарят, но със сигурност ще се молят за тебе. Къде другаде ще се молят за тебе? Затова ходенето на църква е толкова специално, толкова благословено. И църквата, както знаем, Исус е този, който я е главата, а не пастира, не папата, не никой. И стих 30 продължава и казва, които предопредели, тях и призова, а които призова, тях и оправда, а които оправда, тях и прослави. Твоята е моята слава. Значи стих 30 описва стих 29. Начина по който ти и аз ставаме съобразни с Неговия Син е като сме предопределени, като сме призовани, като сме оправдани и накрая прославени. Да бъдем съобразни с Неговия образ. Какво означава това всичко за тебе и за мене, мили братко и сестро? Накрая разбираме, че предали живота си на Бога, обичайки Бога, ние сме възлюбени, оправдани, призовани. Ние не сме някой, на който Бог е дал милост. Ние сме специално Божие творение, чиято цел е да бъдем съобразни с Неговия Син Исус Христос. Начина по който става много често е чрез трудностите. Когато бях в семинарията, имахме един познат, който е минал през такава тежка депресия, че е бил няколко пъти през самоубиване. И когато се разказваше свидетелството, каза така: за нищо на света не бих заменил това време на депресия, защото ме научи толкова много за Бог. Не искам да минавам втори път през него, но в това време аз научих много за Бог. Знаете историята с моя съученик от семинарията, Андрю, който мина през почина накрая от рак. Но когато отидах да го видя, може би няколко месеца преди да почине, той каза: не можеш да си представиш каква връзка имам с Бога. Аз жадувам да отида в неговото присъствие. И това беше гръмнала новината, защото по това време в Америка трябва да си здрав, трябва да си силен, трябва да си това. А този човек каза: не, всъщност най-доброто за мен те първа предстои и аз купнея за това
добро. Примери може да даваме много. Йосиф. Бог му каза, чрез съня, който дава, всички ще се покланят на тебе, ти ще бъдеш най-велик. Колко години минаха от този сън? 17 години. И накрая Йосиф какво каза на братята? Вие го намислихте за зло, но Бог го обърна на добро. Не можеш да се буташ срещу Бог. Павел, спомните ли си? Казва следното, 2 Тимотей. Господ ще ме избави от всяко дело на лукавия и ще ме спаси и въведе в небесното си царство, на когото да бъде слава във вечни векове. Петър, Исус му каза, Симоне, Симоне, Сатана ви изисква всички, за да ви пресее като жито. Но аз се молих за тебе да не минеш през това изпитание. Това ли му беше молитвата на Исус? Не. Аз се молих за тебе да не отслабне вярата ти и когато се обърнеш, да утвърдиш братята си. Защо? Защото Исус знае, че през това изпитание характера, гордостта на Петър ще бъде счупена. Защото като четем Евангелията, той е много смел, той е много насилствен, той е един грандоман, можем да кажем. Изведнъж отваряме Първо Петрово дечица. Ако някой от вас трябва да страда, нека да страда със съзнание за Господа и това е блаженство. Какво се случи? Нещо невероятно. Петър умря за себе си и започна да живее за Бога. Как стана това? Чрез това, че Сатана поиска да го пресити в неговия живот. Църквата в Смирна, страхотно нещо казва Христос там. Ето дяволът скоро ще хвърли някой от вас в тъмница, за да бъдете изпитани. И ще имате скръб 10 дни. Бъди верен до смърт и аз ще ти дам венеца на живота. Най-вероятно Исус им казва, ще има смърт. Ще дойде тежко заради моето име. Стой верен до смърт, за да получиш венеца на живота. И примери много можем да даваме с моя живот, с вашия живот, но факт е един. Господ използва трудностите в живота, понеже е всесилен, всевластен, всемощен, да съдействат за твое и за мое добро. И кое е доброто, което Господ жадува за тебе и за мене? Както текста казва, неговото намерение. Кое е неговото намерение за твое и мое добро? Да станем съобразни с неговия син. Това е най-великата участ, която един човек може да има на тая земя. Да е съобразен с неговия син. И всичко това е прекрасно, надявам се, за всеки един от нас. И ви окоръжавам сега, като се приберете, ако трябва и слушайте още един път проповедта, но прекарайте време в молитва, защото усещам, че някои от нас изобщо не се радват от тази идея. Защото във вашия ум, че Господ обръща, че всичко съдейства за добро на тия, които обичат Бога, е да ми се отговори на всяка молитва, да съм винаги здрав, да съм винаги силен, да съм винаги това. Ако ние само за този живот се надяваме на Христа, ние сме най-много за окаяване. Мили братя и сестри, нека това да не бъде. И докато прекарате това време в молитва тая вечер, искам да завърша с един много важен въпрос. Текста, но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога, които са призвани според Неговото намерение, защото които предузна, тях и предопредели, да бъдат съобразни с образа на неговия син, за да бъде той първороден между много братя, а които предопредели, тях и призова, които призова, тях оправда, които оправда, тях и прослави. И въпросът, с който искам да се заминем тая вечер е, ти обичаш ли Бога? Не почиташ ли? Обичаш ли го? Защото сам Исус прави разлика в тия неща. Дори ни дава една нова заповед. Спомните ли си коя е новата заповед? Нова заповед ви давам да се обичате един друг. Между другото, ако напишете в конкорданса или потърсите в конкорданса думата обичам, или ако е от стария превод любя,
Ще обърнете внимание, че 2/3 от стиховете са за любов между братите и сестрите. И 1/3 е за любовта към Бога. Защо? Защото не може да кажеш, че обичаш Бог, а не обичаш брата или сестрата, които са създадени по Негов образ. Само няколко стиха ще ви зачита. Това е моята заповед, да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. А за братолюбието, първосолунци, няма нужда да ви пиша, защото сами вие сте научени от Бога да се обичате един друг. Не обичайте света, нито каквото е от света, а ако някой обича света, в него няма любов към Отца. Ние знаем, че сме преминали от смърт в живот. Спомняте ли си как го знаем това? Защото обичаме братята и който не обича, остава в смърт. Много тежка дума. Който не обича, не е познал Бога, защото Бог е любов. Няма как да се сблъскал с този, който е любов и ти да не обичаш. Няма как да е излял любовта си върху тебе чрез своя си син и ти да си абсолютно безразличен към братята и сестрите. Ако каже някой обичам Бога, а мрази брат си, той е лъжец, защото който не обича брат си, който е видял, не може да обича Бога, когато не е видял. И тази заповед имаме от него, който обича Бога, да обича и брат си. Мили братко и сестро, отново вкъщи, моля ви, тази вечер, разсъждавайте върху тия стихове. Пуснете си проповедта още един път във Фейсбук, ако отидете. И си задайте въпроса, аз радвам ли се, че доброто, което Бог за мен е обещал, не е толкова да съм здрав, не е толкова да съм силен, не е толкова да съм първи, не е толкова да живея дълго, не е толкова това, а да бъда съобразен с Неговия син. И ако отговорът е да, ти няма да имаш проблем да обичаш братята и сестрите. Защото ще осъзнаеш колко е голяма милостта му към тебе чрез Неговия син. Но ако отговорът е не, ще е много трудно да обичаш братята и сестрите. Или ако ти е трудно да обичаш братята и сестрите, към всеки имаш едно на ум и критика и особено мнение и такива работи, направо отговорът е не. Та, умолявам ви, ако трябва тая вечер да минете през покаяние, да предадете живота си на Господа, да кажете, Господи, нека всичко в моя живот да съдейства за доброто, което Ти си определил за мене. Не което аз искам. И това е много трудна молитва. Защото аз искам всичко да ми е наред. И като ми е наред, да свидетелствам на другите, че Бог е с мене. Обаче в този случай Исус нямаше да бъде добър свидетел. Ти и аз сме призвани да живеем в свят, който е против Бог. И сме винаги малцинство. Освен когато ще сме в Неговото присъствие. Но до тогава ние устояваме. Устояваме и не сме сами, докато устояваме. Божия Свят и Дух е със всеки един от нас. И постепенно имаме битка и победа над плътта, над плътските желания и постепенно се учим да живеем за Бога. И този начин на живот за Бога, чрез силата на Святия Дух, изобразява в тебе и в мене образа на Божия Син. И как става това? Когато възлюбиш Бога с цялото си естество. Сърце, ум, сила, дух и всичко. Та нека си зададеме този въпрос тая вечер. Молбата ми е, желанието ми, не молбата ми е, един ден, като отидем горе, да сме същите, които сме тука.
освен всички други, е радостта ни да бъде пълна. Нека се помолим. Отче святи и праведни, благодарим ти за тия прекрасни стихове в Твоето Слово, извор на надежда, на утеха за нещо велико. Нещо, което нашия ум само може да надраска повърхността, но не може да навлезе, но като отидем, ще го видим такъв какъвто е и ние ще бъдем такива като него. Моля ти, Господи, да даваш сила на всеки един от нас да устоява до край. В трудности, в изпитания, в болести. Господи, нека никога да не те оставяме и да разчитаме във всичко само на Тебе. И да знаем, че всичко Ти правиш да съдейства за наше добро. Да сме съобразни с Твоя Син, наш Господ и Спасител Исус Христос. Амин.